Участвах в създаването на първия техномаркет на Искърско шосе дружба, като нямаше идея в този техномаркет да има изобщо бяла техника. Той беше за електроника. И тогава шефа Ники Китов ми каза, ако нещо уредиш на бартер, и аз тръгнах и започнах да го пълня. Една година го пълних целия с бяла техника. Какво? Чакай малко. Първият техномаркет е напълнен с бяла техника на бартер. Само от мене, да. Верно. От никой друг. Това е велико. Нямаше идея да има бяла техника. Нали, той беше... Всичките магазини, които бяха преди това, преди техномаркет, бяха за електроника, телевизори, камери, видеокамери, още нямаше цифрови апарати. И вика, ако пари за бяло няма, за бяла техника няма, ако уредиш, и аз почнах, нали, с вносителите на Ровента, те другите вносители, те имаха магазини. И ти дареш на някои телевизори, вземеш перални, така. И въртяхме много бартери с Samsung тогава, като се отвори техномаркета, нали, първия 99-та. И защото пък те имаха бяла перални Samsung, всякакви такива климатици. И в един момент беше правителство на Костов, той ги натисна много, защото там собствениците бяха някакви, които от предишните структури. От и ДС. Бяха, да кажем, не знам точно. Да. Бяха ги натиснали нещо и отивам един ден и те дилърчетата там, дето бяха приятели, дето си търгуваме, викаме, ние си търсим работа. Викам, що бе? Защото викаше, затваря фирмата. И аз викам, отивам при шефа и викам, тия Samsung, викам да знаеш, че... дай ходим ги вземем тогава. И двамата ходихме, описвахме складове, работи и така. Напомнихте с Samsung. Да, моя беше идеята. Те до ден днешен да. си работят здраво. Да, бе, да.